Вече не търся, не вярвам, не мечтая. Просто съм тук, едно тяло, което се движи, което живее ден за ден. Търсих щастието, вярвах, че ако дам достатъчно от себе си, някой ще ме оцени, ще ме нарече дом. Но не го направиха. Никой не остана, никой не се върна. Уморих се да се боря за място в чужди сърца. Уморих се да се доказвам, че заслужавам нещо, което би трябвало да е просто човешко. Обичах до болка, до самоунищожение. Обичах хора, които ме използваха като временна спирка, докато търсеха нещо по-добро. Давах им всичко – време, сърце, прошка, а те ми върнаха празнота, студ и тишина, която крещи. Сега не съм човек, който мечтае. Аз съм човек, който брои дните, без да ги усеща. Ставам, защото тялото ми още се движи.